съм Царя Кинг Деди и сега сме в по-татък карта. Така съм с някакви хубави мечи. Опасни съм с мощни мечи. И горе-долу вас. Но преда си спите, които не ме са погнали. Какъв си? Потапък кита. Има е по-силен. Чакай, къде съм? Те на гънка. Ей. Тук мисля да правя томболата след 25 часова или не знам. Секунда. Ника подава клопа ли? Никога. Сака парфум. Има голям по хомито. Там се има ферми за полосен. Сема уикнес са не за схейски. Полосен също. Ти няма да имам санкта за година. И съм в класацията с 164 кг. Иска направи 164 кг. От някакъв с това. И това меч. Да, добра. 4 видео. Чакай, няма си... не го пети. И тук имам слава казва. Тя е YouTube. Рекламира се на канала, мисля. Да, трябва. Се ми го. И да показах нещо. Да, тук малко залагва. Горе-долу е голям реса. И там някъде. Тук хедшоп детно украдиха някакви хакери. Тази това е рес. И тук за 2 лодки. На само също за 5 минути лодка. Тук за една седмица, тук за 2 седмици. Видете се накона. Това където е хим населения Джоц. Петков. Втори. На единия му се счупи ръката и умря. Тук не знам си още какво да бъде, бях го поставил от началото. Пък аз мога да изляза. Тук е някаква стена. Тук където някакви гличове ми идват. Тук да не имам бори. Не знам, аз няма да правя ревюта. Мисля, защото 6 минути, 2 часа касване. Тук е за един от хакерите. Не знам, всички написаха за C999, а не за Monster 008. Дет ми дължи 200 къл. Ако гледаш това, лапа си го не дива, не бе, лапе. 5 милиона. Плюс хедшопа, грифането, още толкова. Даже 1 милион само от хедшопа. А за хома 1 милион и половина. Да много ги имаш. Сигурно се грабва много хора. И тук се разбирам си някъде. Как ли на канала ми. Не става да четете това, защото е след. Нямам идея. И даже мисля скоро да го махам. Големия съм лиса. Това съм го 2 пътя. Той е един път. И това е Иво. И това е главата на Иво. Атмина. Той трябва да е тук. Да, П4. Питал го дали може да снимам и каза, аз снимай. Добре, искам да го видите, ама той не знам къде. Лак, по-последно. Тук са пън ПП-та и са разикс. Е хак, само това каза. Хак е. Да. Утре може да има шанс да има ПП в България. Искам всички лак в последно. Това мен взима голям демидж. Те са лот. Тук резервно спи мегакит, където е убил Кридил. Тук от мене дете изгоря. Хубавичко изгоря. На 5 часа. Така прекон. Това не го става. Да, това почти. Моля, че се това да го убия.
Дори бихме с Доната по коридор. Не знам, ама он е носил. Той са кърките взели. Поздравки. Искам тия двамата да се почнат, някой да ритне и да надета тесто. Ама има малък шанс. Тази изядах лек, видях ти как ме убива. 5 блока. Аз бях и там, а той е така, ме убива се. Иво, ако гледаш това, моля се провери бъде. Не е как, ако е прилага се да му удари. Добре, още един кит стават. Но късно скочи. Къде това? И това е лесно. То стана би сайта ми май. Две глави, как е чух. Ако искате са по-пеки да го видите, не знам дали ще ви хареса. 2 кила, даже. Даже 3 пиха, си така. И така някой го трябва. One hit. Добре, мисля да е кратък епизода. Малко без, ама даже бяха някакви слаби. И тук сякаш има някой. Ама не знам. Искам да кажа бъбъл на вас. Поне един. И добре. Бъбъл.